Чели, кой е бил тук? Що? Видях едно момиче с малко дете. Те ли са били тук? Ага. И кои са те? Внукът и майко. Внукът ми? Имам син, бе, маме. Беше почти на 4 и се казва Емо. Боже го. Емо. А ти как искаш, бе, Магдален? Я стига. Я стига. Какво правиш, бе? Сядай и ми кажи каква е тази работа. Искаш подробности, ли? Добре, ще дам подробности. Тя се казва Сияна и е приятелка на Алекс. Колкото Алекс. Какво ще кажеш? Може ми е дъщеря.